Господин Апостол, чували ли сте фразата пловдивска гравитация? Има ли такова понятие в Пловдив? Фразата пловдивска гравитация е доста екзотична фраза. Тя показва липсата на такава в Пловдив, или по-скоро тя показва как всички млади хора, завършвайки определено образование в Пловдив или извън града или извън страната, не желаят да се върнат в Пловдив. Аз бих работил и бих искал да работя, да се случи това да има пловдивска гравитация, или много често задавания въпрос е какво ще направите, за да се върнат, какво ще направите, за да държите младите хора. Аз младите хора не желая да ги задържам. Аз желая младите хора да се развиват, да се образоват в Пловдив, в страната, в чужбина. Но желая младите хора да се завръщат. Тоест, бих използвал в същия контекст една екзотична фраза, една относителна гравитация. Тоест, бих работил върху това младите хора да излязат извън Пловдив, да получат своето образование, да получат опит, да се реализират и след това този опит и това образование да донесат в Пловдив, завръщайки се. В този ред на мисля аз искам младите хора да се завръщат, а не да ги задържам. Всяко задържане е против свободолюбието на един човек. И бих работил върху това младите хора, изобщо хората, да се завръщат в Пловдив, да се завръщат или в родния им Пловдив, или в Пловдив, който им харесва като среда и място за живеене. Това може да се случи по един единствен начин. Когато се създадат достатъчно работни места и когато града бъде толкова голям, атрактивен и има толкова много положителни неща в него, които да карат хората да се връщат тук, да започват работа, да живеят, да обучават своите деца, когато кара тези неща хората да идват тук да се забавляват, да прекарват уикендите в Пловдив, да се разхождат по гребната база, да пазаруват по главната улица, да вечерят или обядат в Стария град и така нататък. Но при този пустеещ и замиращ вече 8 години Пловдив, понятието пловдивска гравитация е невъзможно да съществува. Тоест трябва да създадат условие, за да има гравитация. Както в физиката трябва да има условия, за да има гравитация, така и по отношение на хората в Пловдив трябва да има създадени условия, за да има гравитация. Тези хора да са тук, да се завръщат в Пловдив.